Добро утро на всички. Днеска сме сряда, 8:30 и вече съм във фитнеса. Целта на това, което ми предстои, е да си създам някакъв гол, да станам в 8 часа, да храна кучето, да го разхождам и 8:30 да мога да съм в залата, за да тренирам. Вече ще работя от 10, така че това ми дава достатъчно време да се изтренирам от 8:30 до 10 и да се прибера. Не е имало видео на тази тема от може би седмица и половина, но в следващите дни ще експериментираме дали това нещо е възможно, доколко, в колко часа трябва да си лягам. Така нататък, днес ми е първа тренировка за седмицата и затова ще направим едни гърди и ще се видим веднага след тренировката, за да изговорим предимствата и недостатъците. Лично според мен да тренирам сутрин, сега точно в началото на ранното ми ставане. Здрасти хори, тренирахме се. Е, сега докато тренирах си говорих с един приятел, който прави студени душове и каза, че това е най-готиният хак за ставане рано. След да започна да го правя, като всяка сутрин като ставам да взимам студен душ. След това да направя една тренировка, си скъпя вкъщи и да разходя кучето. Здрасти хора, стана си обедно време и току-що хапнах. Разхождаме втори между другото, както вече видяхте. И ще се връщам да бачкам след малко. По въпроса за ставането рано, днес се чувствам доста добре. Вече нахранен, не бях ял нищо от сутринта. Ще почна да си правя и закуски обаче. Още утре започваме. Таргета за ставане ми става 8 часа, като до 8:15 трябва да съм. Здравейте хора, нека ви напомни за нашия партньор G2A. Това е сайт за видеоигри, откъдето можете да си закупите Steam кодове, PlayStation кодове, както и игри за всички платформи Xbox, PlayStation, компютър. Можете да си закупите продуктите с моят линк, като така помагате на мен и на канала, а също така цените им са наистина преференциални, което означава, че вие ще спестите доста голяма сума пари, вместо да си купите играта от Steam или от PlayStation Store или от магазина. Съм се увлякал за тренировка, тези 15 минути си ги превиждам, 1 час тренировка или час и 15 минути до 9:30 и след това 30 минути. Затова да си взема нещо за обяд, ако е нужно и да си изкъпа вкъщи при да започна работа. Нещата излежат добре, в това време трябва да мъкна и сутрешната разходка на Тори, но това вече трябва да го планирам предварително, утре ще видим как ще стече деня. Между другото, за всички, които имат все още машини, искам да кажа, че пуснах моите да купаят Raven Coin. Така и така навънка застудя много. Поне да ме топли, а и в момента Raven се купае 0/0. Ще видим дали ще скочи цената. Ако имате някакви наблюдения над криптопазара, пишете, защото аз това крипто го бях запуснал жестоко. Сега вчера си викам, що не пусна да се топли мен и да ни е топло, пък и същевременно някакви кинти изкарам. Не е лошо. Да, възползвайте се и през този месец от промоционалната оферта на Betano, която е 100% бонус при депозит за първа регистрация до 1500 лева, както и 150 безплатни врътки. Можете да получавате редовни бонуси при регистрация с промокод FENAT или от първия линк долу в описанието. Здравейте хора, днеска сме петък и искам да ви апдейтна с това как мина седмицата. Ставах в сряда, както видяхте, и в четвъртък, в 8 и тренирах сутрин. Днес не можах да стана, защото бях докъсно навън. Правихме изненада на един приятел, заспах към 3 и общо взето реших да не хода като пребит във фитнеса. Ами сега съм се запътил натам. За всички, които се чуят как да изкарат някой лев, допълнително можете в кампаниите на Revolut да препоръчвате до 5 човека от вашия профил, като така в момента взимате по 70 лева. Кампанията е валидна до 17 или 18 април и на мен това ще ми бъде петия човек, което значи, че съм направил 350 лева от буквално нищото, просто познати, които искат да си направят револют. Продължаваме вокчето, избутахме съботата и неделята. Искам да ви се похваля, че си взех PlayStation вчера, петица, и днеска си взех
И ей това нещо, което е за зареждане на джойстите, доста удобно. Вчера направих брутална тренировка, 2 часа и половина гръб и рамо. И направо наистина много, много добре се почувствах. Сега отивам да мина през аптеката, да взема на Анжи някакво хапче за корем и се прибирам, защото се чувствам меко казано пребит. Искам да си почина. Ще следва една дълга седмица, ще ставаме рано, ще тренираме сутрин и да. Вече сме готови и отиваме да тренираме. Часа стана 8:20 точно. Имам около час и 10 минути тренировка, след което се прибирам. Разхождам тори, къпя се и започвам работа. Това време ми стига перфектно. Друго нещо, което се замислих, е как сега си взех PlayStation и въпреки, че играя FIFA, имам нужното време да ходя пак да тренирам. А пък преди с компютъра не се е получавало. И стигнах до извода, че просто човек сам трябва да си постави тези нормални граници. Трябва да следва, защото сега, когато си казах вчера, че в 12 часа спирам, за да ходя сутринта да тренирам и не мога да стана, аз го направих. Като преди играх на компютъра до 2-3, ставах сутринта на пастет, бачках и след това пак играех. И да, нещата могат да се съчетават, лесно е, но единственото нещо, което ви трябва, е воля. Това е. Виждаме се от фитнеса. Здравейте отново. Кратко апдейт, че направихме за час, малко по-малко час, около 55 минути. Ръце и трицеп цяло. Искам да пия кафе, да ходя вкъщи, да си направя сутрешната процедура и, разбира се, да разходя тори. Като и за финал си скъпя, остават ми 43 минути и ако трябва да бъда честен, пресичаме за всичко, аз буркан. Ако трябва да бъда честен, най-вероятно няма си скъпа. Сега ще си скъпа на първата ми почивка от работата, защото не мога да стигна просто. И така, действаме с разходката на тори. Ще се виждаме.